когато избираме екип. Изключително важно за всички нас, предприемачи и тези, които развиват брандове, развиващите събития, поредици, за всички вас, експерти, за всички тези, с които вървим по пътя напред. Когато избирате екип, особено когато избирате индивидуално, защото всеки екип се състои от индивиди. Задайте си този прост въпрос. Човекът, който в момента подбирам, човекът, който взимам на борда, добавя ли или вади? Is he an adder or he's a subtractor? Този човек е добавящ, тип добавящ. Той е плюс и е свикнал да работи за плюс. Говорим за цялото. Или е subtractor. Или е човек, който вади. Вади от системата. Okay. Независимо дали вади за себе си или вади за някой друг. Този човек добавя ли или вади? И така. Елементарно е, нали? Обърнете си внимание. Хората, които подбирате, добавят ли или вадят? Добавят ли време или прехосват време? Добавят ли таланти или по-скоро пилеят вашите таланти? Твоите лични и на екипа, който си събрал. Добавят пари, добавят пазар, добавят пазарен дял, добавят клиенти, добавят активи. Или вадят пазарен дял, вадят клиенти, вадят активи. Много проста сметка, която ние не си правим. И така, когато сключвате партньорства или партньорски споразумения, партньорът ви е добавящ или вади. И нещо изключително важно, освен материалното ниво, обърнете внимание на емоциите, на настроенията, на нагласите. Това добавящ човек ли е? Той носи ли, тя носи ли на масата доброто настроение, доброто отношение, позитивизма, носи ли идеите, заряда, носи ли експертиза? Но изключително важно е отношение. Носи ли добра емоция? Или вади добра емоция? Окей, човека може да е много достоен, но да е кисел. Или много успешен, талантлив, но непрекъснато разваля нещата. Или много добър критичен мислител, critical thinker, но не допринася с нищо. Имате нужда от хора, имаме всички нужда от хора, които добавят. Особено важно е емоция, дух. Този човек добавя или вади. Независимо какво те мислят по въпроса, задайте си въпроса към този екип, към мен, към тази ситуация. Тези хора са добавящи или вадят. Защото не забравяйте, повечето от нас смятат, че тези неща се разбират от само себе си. Но след десетки, дори бих казал стотици екипи, с които съм работил, няма такова нещо като сигурни или подразбиращи се отношения. Всичко трябва да бъде тествано, всичко има да бъде прегледано. Не е въпросът да заявявате, въпросът е да проверите хората, с които работите. Какви са? Част от хората са неутрални или предпочитат да бъдат неутрални. Проверявайте ги. В един елементарен разговор, в едно елементарно обсъждане, тези хора добавят плюс към разговора, придвижват го напред или увеличават стойността на проекта или придвижат го назад. Намаляват стоимостта на проекта. Изключително важно е да го разбирате. Изключително важно е да развиете този вид интуиция за себе си. И съответно да може да правите правилните избори. Ако, естествено, много държите този човек или няма как този човек или този екип да не участва, помогнете им да се придвижат в частта, в която повече да дават. Или да дават актив, който наистина е ценен. Изключително важно е да разберете кой е реалният актив, коя е реалната валута, в която тези хора да добавят. Защото това, което се случва, е, че екипът или човекът, който се присъединява, винаги си мисли, че дава, но дали дава? Тоест трябва да си изясним. Това, което човека дава, това, което екипа търси ли? Тоест, окей, да, наистина, този човек или тази професионалистка, този експерт, тези хора добавят според тях. Това. На нас това трябва ли ни в този момент? Много е важно да разберете спрямо настоящия проект това дали ви върши работа. И съответно каква работа ви върши. Изключително съществено е да си говорите на един и същи език, да проверите да сте на най-съща страница, особено ако вие сте менеджерите на проекта. Изключително важно е да го разбирате от към екип, защото защо трябва да влизате в взаимодействия, в които всъщност ще пилеете, ще влизате в преразход най-вече времето си. А защото ние всички правим неща и смятаме, че имаме много време да правим неща, рано или късно ще бъдем успешни. Няма такова нещо. Хиляди неща можеш да вършиш и никакъв успех да не постигнеш. Никакъв смислен.
Ама то човек се учи докато е жив. Човек се учи докато е жив, само ако се учи. Ако не се учи, той не се учи докато е жив. Той би могъл да се учи докато е жив. Внимавайте с така наречените труизми. Нещата, които сме приели за верни. Така наречените суеверия. Суеверни непроверени твърдения. То си върви без да е необходимо да си го обясняваме. Напротив, обяснявайте си го често. Обсъдете го с екипа. Този диалог в момента добавя ли или вади? Уверете се, че хората, които се присъединяват към вас, хората, които обединявате, са адари, са добавящи. Изключително важно. Референции, ресурси, знание, иновативност, изобретателност, позитивизъм, дух, дългосрочен поглед, стратегически поглед, умение да умиротворяват, умение да водят проекти. Ето това са неща, които искате да знаете. Най-вече нагласата. Този човек или тази група е дошла за да взима, да бомби или е дошла за да дава. И така, не забравяйте, че вие имате енергиен бюджет, имате духовен бюджет на всяко едно мероприятие, на всеки един проект. Вие сте отговорни за това. Проверявайте си входа и изхода и търсете добавящи. Избягвайте вадещите. Ако работите с тях или вече са част от екипа ви, може да са част от семейството ви, дайте им да разберат кое е препоръчителното поведение. Помогнете им първо да станат неутрални, поне да не губите от това. И в последствие, нека да ги придвижим заедно. Те индивидуално ще трябва да поработят също над себе си, към това да станат хора, които носят плюсове. Плюсове на другите. Всички ние имаме да работим това. Да развиваме характера си и оттам нататък естествено. Нещата, които носим на масата в един проект, когато се присъединяваме към проекта, нека да стремим самите ние да добавяме към живота на другите. И към всички, с които си партнираме, да добавяме. Не да си поделим плячката, не да избомбим, след като сме направили големия удар, останалите. Окей? Добавяме. Нека да създаваме тази култура на добавяне. Последно. Колкото и да е забавно. Особено на територията на нашата страна, имаме култура не просто на вадене, а на функционално серийно вадене. Така в един момент се оказва, че ти срещаш 10 човека и 100 човека и всеки ти вади. Всеки точи, всеки теги. Ние просто имаме такъв тип нагласа и менталитет. Ние чакаме, искаме да ни дадат, взимат ни, ние сме свикнали да ни взимат, ние също взимаме. Каскадно се пресушаваме като ресурс. Окей? Каскадно се фалираме. А смятаме, че си изпълняваме задълженията, всъщност, ако погледнем отстрани, по-скоро вадим. Така че това, което се получава е, че ние имаме дори не просто вадещи, а имаме делящи. Такива, които не просто са извадили, а са извадили голяма част. Над 80%, над 90%. Които делят на 2, на 3, на 4. Всяко нещо, към което се присъединят. Но не умножават. А голямата цел е не просто да избягваме дивайдерите или да не сме такива. Тези, които предлагат да разделят или да ни пресушат на няколко стъпки. Ние трябва да имаме да станем мултиплайери, да станем множители, да станем умножители. И ако искате да правите наистина добри екипи, ако искате наистина да създавате трансформиращи лидери, както аз съм се заел да правя това от няколко години, ако искате да създавате трансформиращи организации и екипи, тогава би трябвало да се настроите на тази култура. Как мога да умножа стойността на този проект? Може би в началото няма да е лесно, но окей, може би 1,2. 1,4. В началото ще е трудно, но в последствие ще можете да гоните 1,8, 2, 3, 4 хикс и така нататък. Тоест, постепенно да създадем култура на умножение. И вярвам, че българите сме способни на това. Българите сме били много умни. Сигурно сме много умни, ако ни дадат система, в която да се включим. И тогава ще изкоригираме нещата. Нали? Ще кажем, айде сега това. И в един момент се оказва, че ако на нас не ни дадат нещо, което да критикуваме и нещо, на което да му намерим цаката, ние не правим нищо сами. Чакаме да се присъединим някъде и да го хакнем нещото. На хакване и на критика сме много добри. Но можем ли да направим нещо от нулата? Можем ли да го построим цялото? Можем ли да го подобряваме, да го охраняваме? И можем ли да го умножим? Нека заедно да създадем тази култура и говоря за българите в България, а не просто за българите в Америка или българите в Германия или българите в Лондон. Окей? Хайде. 100% ще успеем. Добавяме, не вадим. Търсим хора, които да добавят, а не да вадят. И създаваме хора, които да станат добавящи.
Защото може да се окаже, че нито един в организацията ни или в общността, в която търсим, няма такъв тип навици, няма такъв тип менталитет. Е, някой ще трябва да добави и тези хора да се превърнем в добавящи. Хайде заедно, помагайте, предавайте нататък. Поне петима души да научат за това, което току-що си споделихме помежду си. Така ще успеем. 100%.